И здравейте хора, аз съм ProPlay88BG и искам да ви съобща. Първо да кажа, това ще е един клип информационен, за два канала вече имам. Тук съм ProPlay88BG и искам да ви кажа, че създадох още един нов канал, който се казва ProPlayFun. И в него това искам да кажа, нали, ProPlay и шега означава, в смисъл ще качвам някакви клипове смешни горе-долу с мен, така. Много рядко ще има клипове тук, повече се качвам в ProPlay88BG. И да. Значи абонирайте се, имам 18 абоната вече. Тук яки пички ProPlay88BG, естествено аз. Смъфи геймплей, Стаската гейминг, някой ми пише по скайпа. И да. Това е. Този клип, който сега го правя, ще бъде качен в ProPlay88BG. И да, това е като цяло. Тук почти 90 абоната. Ето. Така. И това е. Абонирайте се за другия ми канал. За този. За Стаската гейминг, за Смъфи геймплей. И това бях аз, ProPlay88BG и ProPlayFun. Надявам се да ме следите и в двата ми канала и чао!